Давай, давай. Море соко пие. Море соко пие. Това на видео, мами? Искаш да кажеш нещо, защото си на видео? Искаш да кажеш нещо, ти малко сте на видео, не знаеш ли съм? Няма да ме снима само в ангъс. Аз съм на видео, ние сме на видео. Това утре се качва на YouTube и отива да гледа при Ники и при Веси. Аз искам да кажа само, че си както Събуй се, после не да се извади. Иначе, аз ще остава при тебе цялата чанта. Да. И как да? Остава ли? Вътре са напети обувките и на твоите. Я не лебело. Ема да